Ученици, ето и втория урок, който направихме. Днес съм го подготвил. Значи говорихме за плагини, за миксер и за това как да си изпращаме каналите в миксера и вече да започваме по-сериозно да строим едно парче. Плагини показвам как ставаха нещата. Намираме къде сме свалили плагина. Ето го, например, силен план Polar вирус. Разархивираме. Съответно това е папката. Копираме нещата. И намираме къде е директорията на противопис. Намираме plugins, VST и пействаме. Другия плагин, по-големия е Nexus, който се слага чрез Daemon Tool, виртуалното CD. Всеки знае как се работи с него, отваряме го, намираме къде е файла, зареждаме го и даваме сетъп. Сега да минем напред, за да покажем как изкарваме плагините от дома. Стартираме си програмата съответно, десен бутон, Insert, More, даваме Refresh, Scan и новите плагини, които ги отчитат, трябва да бъдат с червено и да пише колко са. След което просто ги маркираме отпред с знак. В момента те са маркирани, ето ги. Съответно плагина си го вадим последния начин. Insert, наречем Nexus и вече ги има. Избираме си нужен елемент. Няма значение кой. Даваме два пъти върху него. Прислушваме си го. Направим драйверите само. И си го слагаме. Сега, как изпортваме канали в миксера? Това е миксера. Това е с много. Това е мастер канал. Когато тук няма цифра, това означава, че елемент е в мастер канала. Елементът никога не трябва да бъде в мастер канала, защото там се слагат. Там е целият трак в този мастер канал. И там трябва да бъдат само филтри, които да помагат за мастеринга. Значи тук си мърдаме. Хоп, той вече е в номер 1. Десен бутон, кликваме, Rename, пишем си клик. Сменяме цвета и вече имаме кикбук. Само че се нареди някакъв киксел. По същия начин с клапсовете. Отваряме те по дефолт са на втори канал. Може да не се, обаче не си го прави задължително. Пак Rename, Collapse. Много важно правило. Тук никога не увеличавате и намарате. Винаги от тук, когато ви е силно. Сега да видим как свири, даваме сол. Идваме тук. Кик. Долу Collapse и пускаме. Значи тук намаляме. Никога оттам. След като има вече два канала, които са изпортирани, ето и Nexus също може да го изпортираме. Това е прозореца отзад на Nexus. Вече е в трети канал. Например някакъв пад.
същия начин тук също може да се ренеймим, за да ни е по-лесно. Избираме с цвят. Клапс. Избираме с цвят. Пад. И си продължаваме да си редим трака. Така, това отиде на трети канал. Name. Пад. И си избираме някакъв цвят. Това е по този въпрос. Когато искаме да сложим филтри, които са много важни на даден канал, цъкаме върху канала и тук избираме филтрите. Баланс, бас бут. Имената сами си подсказват на някой. Бас бут е да засилим баса. Хорус, това е за вокал, да може да се промени, да има ефекти на вокала. Компресор е много важен за мастеринга. Тук показва колко децибела трябва да е един елемент, за това ще говорим по-нататък. Дели банк и дели 2 са ехота, филтри, фланджер, всичко това може да си го пробвате. Лимитър е важен и за това ще говорим следващия път. Мултибанд компресор. Това са параметриците, за които ви говорих, че са важни. Когато искате да го смените точката, или просто тук и давате малко. Има също максимус, който е за мастеринг и ред други елементи. Ами мисля, че това е по днешния урок. Въпроси знаете къде да задавате.